Изведнъж Машенка решила да отиде със своите приятелки в гората. Довиждане, дядо! Довиждане, бабо! Машенка от дръвче на дръвче, от храст на храст, отишла далеко-далеко от приятелките си и се загубила. Ей, момиченце! Събуди се! Кой сте вие? Що за въпрос? Стопанинът на тази къща. Дай подаръците, аз ще ги занеса. Ще разговарям с баба ти и с дядо ти. Ще ги успокоя, че си жива и здрава. За теб съм приготвила цяла торба с медени питки. По-скоро да идва сутринта. Тези медени питчици цяла нощ ще ги сънувам. Но не щеш ли? Насред пътя го налегнала умора. Брей, че тежи тази кутия. Уж бяха само 6 банички, а все едно, че носят цял чувал с камъни. Я да си отпочина до тази брезичка. Ехей, виждам. Не дей хапва баничка. Носи ги на баба, носи ги на дядо. Ох, това момиченце... Всичко вижда и всичко чува. Вземай бързо кутията. Баба и дядо те чакат. Спри ти казвам. Спри да носи подарък от Машенка. Какво правиш? Пусти ми кушукчето. Пусти ме, мръсно псе. Оле, мамо, мецано. Шаро, кой беше тук? Машенка станала най-умната и красива девойка. Понякога тя с усмивка си спомняла за огромния мечок.